Няма се полит. Имам се пол, бе. Като се бъркам още... Не се ям. И така се прави. Вратителна съм. Действително. Нищо не мога да изхвърля. Още даже не съм си изкарала с повече. Хубаво. Само в YouTube. Уау! Като шума на парите. И като... Шига бога. Повръщаме се. Много се искам. Моля се, бе. Усещам как ми тече вътре. Нищо не може да тече. Толкова съм се изпукал. Набързо! Моля се, ама. Моля се. Моля. Кой набра? И тук не се приглаждам. С вами се повръща. Малко ми мина. Готно е тук. Да парата бучува на тези стълби. Слежа колко мразно. Може да това мързи. Пък и не само, но да запръсва малко. Да ме вилата, за го съм изгледал. Затова излизам преди мен. Да се похваля. Съм готина на мене си. Айде, ма. Прибирайте, ма. И гонва. Don't you wanna една снимка, там ми се вижда само малко да без. Пак си бъркам сега. Не така ли се получи?